Здравейте, аз съм Шаро Хекси и както виждате днес играем Assassin's Creed Origins. Преди да започна искам да благодаря на ZombieG за играта и освен това не забравяйте да използвате нашите промокодове, когато се нуждаете от някаква отстъпка. Може да използвате промокодът PACTATECH за 3% намаление на техника и пакта за 10% на всичко останало. Сега, преди да започна някоя мисия, искам да си отбележа къде мога да намеря кожа, за да си направя стабилизираща ръкавица, за да мога да вкарам повече демидж със стрелите. Охо! Той тук има! Чакай! Това пък от какво умря? Нищо. Аз да си го лутна. Штрак! Ух, и направо го разгубих. Кръц! Камилке, мръдни се, ще те отсера без да искам. Бум! Какво? Штрак! Мале, тие са елементарни направо. Абе, тъпа птицо! Това е моята птица, нали? Сигурно. Ужас, уби го. Па и прогони и другите. Ето че вече мога да го крафтна и както виждате рейндж демичът ми ще се качи, така че да го направим. Бум! Готови сме. Тук виждам, че имаме друг щит, който вече е левел 3 и ще трябва да го замена, защото както виждате той е по-добър. Казаха ми да унищожа, естествено аз трябва да се погрижа. Здрасти, селянино! Какво има? Оу! Спокойно, ще се погрижим. Ще ти ги намерим, спокойно. Is this captain with the tools somewhere I can find him? At the foot of the hills west of here. Добре, слушам. I will get those tools back and I will take care of the captain. Benny, they said the tools are in Camp Shetje. Oh. Така. Ето я едната наша цел. Той пич няма да умре, нали? Тук сега ще падне як бой, усещам. О, фак. Леле! О, далеч! Не! О, дебел! Ай, защо си толкова дебел? О, топа има лък! О, леле! Откъде толкова много стражи? Някой хелп! Един по-малко. Ох! Така, и той го свалих. Как ме целят, бе? А, спипах те. Сам клъвна. Мале, колко стрелям само. Не, оу, това заболя. Ела тука. Дебел човек, ела. Леле, той го даличкам. Ти ще се биеш ли, бе? А, па ако искаш? Той май няма намерение да се бие, ми дайте да го приключим. Така. Трябва да отида до там незабелязано. Тук има и други ценности, които мога да си открадна. Добре, влизам. О, да. Ето го. Хайде, вземи го. Така.
Хей, мен, какво правиш? Носи ти нещата. Надявам се да си доволен. Дай са нещо. My pleasure. I found these weapons I had hidden from the soldiers. Please, choose one for yourself. Oh, да. Choose one. Choose one. Значи имаме... That bow uses a special twine. It does not strike deep, but you can shoot very quickly. За сега не. Тук имаме щит, имам си щит. It is not large, but that mace can crack a skull with the best of them. Оу, това ми харесва. Мейсчето. И тук имаме още нещо, спиър. That spear, sharp and long. You can keep back and still hurt your enemies. Да, ще взема това. Взех това, понеже когато някои от опонентите са ми много, много силни и да мога да ги бия по-далеч. По този начин аз ще се предпазвам. Ето го. Така. Ами, слагаме го това. Освен това ми се случи една ability точка и сега ще видя какво ще си лърна. Така. Тук имаме air attack, това не ми трябва. Parry имаме. Charge heavy attack. Headshot XP. И... Assassination XP. С това ще мога да нося два бола, но... За момента май ще предпочита перито да си лърна. Така че давайте. Някой приятел, че се крие тук. Ами... Добре. Така, мале. Това място изглежда доста интересно и... Само се надявам да не се бия тук, защото ще бъде наистина труден бой. Chancellor, stay there. I'm coming to get you. О! Чай са, та врата не може да отворим, нали? Ей, фак. Добре, трябва да открия друг начин. Но пък... Тук е наистина страховито. Чакайте да видим може ли да вземем нещо. Да, можем. Това обаче се намира зад това. Аааа, то мога да чупим. Найс. Така. Ооо, съкровищница? Или нещо от този род? Чай са, муваме го това. Какво стана са? Fenuku told me about that. It's not enough to get yourself in trouble. Now you put your little brother in danger? But it's with Hemu gone. All right. I understand. Let's get you out of here. Kaida, Eva. Look at that. What is it? I would like to know myself. Ooh. It's been very old. Ancient writing. From the old kingdom. Взех още една ability точка. Yes. Чайте. Чакай, брат, че аз съм малко беден. Тук гледам да вземам каквото мога. Хайде. Идваш ли? А защо тръгнах на тук? О, леле, мале. Къде ще те откарам сега, по дяволите? Трябваше да те изкарам. Добре. Така, като бием и това е изход. АА! Не! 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 Хиени! Кучки! АА! Не! Ще ме изядат! Кръвожадни песове такива! Ела де? Ела? Ах, фак, пропуснах. Айде главичката!
Айде сега и твоята главичка. Дай я насам. Има ли още, а? Оф. Проклети хиени. Чай сега да си ги лутна. Прекрасно. Айде, синко, оправи се. Оставям те до тук, съжалявам. Не е моя работа да те ескортирам. Следващото нещо, което ще си лърна е... Headshot XP-то. Ето така. Еми хора, до тук мисля да приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сидите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и боли, че гледахте. Бай-бай!